трябва да освобождаваме територии всяка година на юг от Лута и да премахваме тъй наречените ранчета. Можаваме да разширяваме парка с, може би, с около 15 декара ще бъде до края на залесителния сезон, който завършва някъде края на април. Започваме днес с 100 дървета, като това, което е интересното и малко по-различното е, че формираме липова горичка от 70 липи, които са заседени точно в тази част към зона 12 и 30 чинара. Ще продължим основно с чинар, дъб, ясен, това са местни видове основно, явор също миналата година залисяхме, така че ще продължим, като на края на този залесителен период ще имаме пак около 600 дървета, които ще бъдат залесени до април 2016 година. А за 2016 с това, че тук ще имаме много голямо залесяване, предполагам, че ще минем 2500 дървета. Единственото нещо, което трябва да допълна е, че преди малко са видяли фазан наблизко, така че акцията, която предприеха миналата година, надявам се да завърши с успех и да наистина след няколко години да имаме и да се наслаждаваме на тези птици в парковото.